Здравей, аз съм Лейди Бъг. Знаеш ли българската азбука? Хайде да я научим заедно. Аз знам, че нашата азбука има 30 букви. Всички буквички са много красиви. Първата буквичка е А. А като акула, дето се издула. Втората е Б. Б като бонбон на нашия балкон. После идва В. В като влак зад близкия гъсталак. А след това е Г. Г като гъбка на всяка моя стъпка. Ето я и Д. Д като диня в моята чиния. Това бяха първите 5 буквички от българската азбука. Хайде да ги повторим отново. А, Б, В, Г, Д. Браво! До скоро от мен, Лейди Бъг!